Здравейте, приятели! Отново 5 минути езотерика за онези, които искат да бъдат една по-добра версия на самите себе си. Започваме с един цитат. Ето моята тайна. Тя е много проста. Истински се вижда само със сърцето. Същественото е невидимо за очите. Отново няма да ви кажа откъде е цитат. Тези, които четат, знаят, за другите предстои да научат и да го открият. Аз съм Михаил Георгиев с нашите редовни 5 минути езотерика. Преди всичко, каквото и да правим, каквото и да мислим, винаги на първо място трябва да се обръщаме към висшата сила, към върховния авторитет, към Божественото, към великия архитект на Вселената, и оттам нататък да вървим към всички други неща. Там действа закона за троичността. Знаете, има Бог Отец, Бог Син и Бог Свети Дух. Това е така наречената Света Троица. Тя изострира в най-висок смисъл този закон за троичността и правилото, каквото горе това и долу, ние искаме едине, сме подчинени на този закон и е добре да го познаваме и да го използваме в нашия живот. Така ние ще разберем по-добре какво всъщност правим и какво всъщност трябва да правим. Когато познаваш нещата, можеш да взимаш и по-добри, по-мъдри решения. Нека следим съвсем долу, на чисто практическо ниво. Има бойни спортове, първо, бойни умения, второ, и бойни изкуства, трето. Първото и най-ниско ниво, това са бойните спортове, второто средно ниво, това са бойните умения, третото висше ниво, това са бойните изкуства. Да отидам в друга област. Има астрономия, първо ниво, астрология, второ ниво и астрософия, трето ниво. Най-ниското ниво, първото, е на астрономията, средното ниво междинно е на астрологията, и висшето ниво е на астрософията. Ако отиде в друга област, имаме на първо място мистицизъм, на второ място окултизъм и на трето място езотеризъм. Най-ниското ниво това е, разбира се, мистицизма. Средното свързващо ниво това е окултизма и третото висше ниво това е езотеризма. Ето три илюстрации, в някаква степен профанни, в друга степен сакрални, на този всъщ закон за троичността. Много е важно,
човек да го знае и да класифицира нещата, с които се занимава спрямо него. Когато избираш какво да правиш, разбира се, най-добре да избираш най-високото, това, което е най-близо до Божественото и това, което е най-съответстващо на самия тебе. Понякога обаче тези неща не съвпадат. Човек има един предел на своите възможности и често той би искал да се занимава с нещо високо, голямо, но неговите възможности, ограничени, му позволяват да се занимава с някаква по-лекотена версия, в което няма нищо лошо. Просто всеки трябва да знае какви са неговите възможности и в съответствие с това да избира и нещата, с които се занимава. Аз лично съм избрал да се занимавам с бойни изкуства, а не с бойни спортове или бойни умения, с астрософия, а не с астрономия или с астрология, с езотеризъм, а не с мистицизъм или окултизъм. Това беше просто една конкретна лична илюстрация. Толкова за сега. Ако имате въпроси, коментари, заповядайте. Бъдете здрави!